в Мадейра, което ще бъде началото на нашето видео. Можем да кажем, че тук туристи дойдоха току-що. Можем да кажем, че Мадейра е стръмни склонове. Ето това е наклон 20. Аз ще знам. Вкусна храна. Когато видиш толкова щастлива физиономия, има нещо свързано с храна. Много вода. Вижда ли се как? Колко вода има? Променливо време. 10 метра макс. И това беше следното. Последното, аз не го помня вече. Следното. И петото последното са хубавите гледки. Ето така изглежда Фунчал отгоре. Та-да! Тук сме за гледките. Скромна отбивка от пътя ти открива такава гледка. Първият ни хайк започва в 3 часа. Горе-долу, като туристите от филма Комемине, които по цял ден лежаха и тръгваха по пладне. Тъй ние така ще катерим след обед. Това можеше да сме ние. Но ние искаме да ходим по чукарите. За всички, които се чудят, в Тара на Рагарен вятър. И това е положението, а ни чака снимка. Хайка завършва в този оазис, който всъщност се обяснява как хората, които работят тук, идват с лодка, сами си филтрират водата, сами си произвеждат енергия и сами си изнасят боклук. Тук приключваме тази хубава гледка. Специална заря по случай рождения ден на Аня. Когато ти кажа, че Мадейра е само планини, само природа, това не е напълно вярно, защото има една много малка част от острова, където имаше пясъчни плажове. Ама са само 2, няма повече. Кофаундъра на Марда БГ на преход в Португалия. Казал само сивия кардинал. На документация няма да има никъде. Много деликатно, че си да претнал тениската. Някои хора има да оправят тексасарски тен. Леко с черта. Малко мадейрски чукали. Или както трябва да се каже. Ей така ни. Мега много прилича на E4, защото само нагоре. Давай пак. Само нагоре, само надолу. Като E4. Какво да правиш? Така. Нека да хванем малко като хората, как те се снимат. Така. Каза пред камерата. Се чуди някой. Така отвесна. Това са прословутите Stairways to Heaven. Туристически скам.
Имаме преходи, в които сме като нормални планинари, туристи. Тръгваме рано, студено е. Ето го, слънцето е изгряло. Рано. Станали сме в 6:30. Ето Ето тук бяхме вчера. тук си вървим към върха, който е ето там горе. И ако не искаш да виждаш хора, ето това е мястото. Тук не си гледка. Си мечтай да отиде там. Фишман, туристите правят това. Близките туристи правят. Ето това. А ние кое правим? Бай там. Ще ми задаваш такива неудобни въпроси. То също супер това. Пишманското. Ей, тук зад нас е тази отдалечената сграда и имаме теория, че тук се укрива Ружа Игнатова и отиваме да изеем. Какви бяха нейните валути? OneCoin. OneCoin-овете, да. Ма тя има и биткоини. Има и камери навсякъде. Отиваме да забогатяваме. Не се укрива тук Ружа Игнатова. Това е хижа. Те и клинес бяха това. О, и май тук ще пием кафе. От тук минава Ултра Скай Маратон Мадейра. Ние само го вървим, не го бягаме. Ей, това е първенеца на Мадейра. Пико Руиво. Това са ГМО маргаритки. Малките ли са? Има и храсти малко по-нататък, където минаваме супер големи. Айде ще ми ги покажеш. В дясно. Ето мутиралата маргаритка. Висока колкото мен. Да се документира, Димо иска да си почива. Да се документира, Димо иска да си почива. Искам да си почивам, пиша. Шок. Да? Може ли? Да, седна е там и да ме слуша. Не. Аз около тук запънах. Доста добър интериор за кафене в планината. С приятна гледка. Крайбрежния път понякога изглежда и така. Това е от скул тунелите. Тръгваме. Там долу ще отидем. Ето тук природата е узя и банани на едно. И едно ани банани отсреща. Малко кактуси. Или там каквото са. И една приятна лютица на океана. Люшка има. И разбира се, гледката от люлката. Един път. Оп, штрак. И сега влизаме в царството на смокините. Чакай така. Къде водата отстрани. Прясно от извора директно идва и една огромна смокиня. Е просто навсякъде. Около теб. Върви си на банановите плантации. Океана до тебе. Страшните гледки. И така. Да, определено. И да гледаме вино и да правим най-доброто вино в Мадейра. На обявата ти кажат, имаш пряка видимост към плажа. Действителност. На 5 минути оттам си.
Ей тук едно лифче, което се спуска с скромните 98% наклон. Последните 2% ги няма, за да не е асансьор. Ето как сукулентите в природата растат на всевъзможни неща, а твоите са искам да умра, просто така. Не е вярно. Да. Много се радвам за което. Нищо не виждаш направо. Леко е натоварено. Когато те хване за дръстването в планината и колко ти да пускаш ляв мигач, нищо не мога да направиш. Всичко, никой не разбира. Така те изпращат на летището. С пина колада или понча колада в ананас.